Ивчинския пак! Ники, дай подайте се там, Ники! Яна, Ники, си я дайте! Свърши! Дани, ела, слез, пак отваряй! Вите, затвори там, пак обратно! Браво, Риле! Още да върви! Окей, добре, обръщай се! Ради, преката, дай на Петра! На Телка, Ради, Петра! Не да мисля да играеш топката! Браво, Кала! Айде с хората! Това нещо, което направи преди малко, да го правиш всеки път, искам почти. Не го става да играеш топката. Той вече го е забравил, Леди. Всеки човек! Вижте на първата игра, така да скочи! Дани! Окей, айде, близко, да скочиме! Аз не такива. Айде! Вики, стой! Вики, стой! Къде стой? Стой! Айде, след някой влез! Изпутай, Алекса, с дрима! Добре напред! Изпутай, никой не те бие! Филипе, гледай 30 номер! Още обърни тук! Сигурно е сбъркал. Отваряй, Георги, ще го... Матей, имаш пак! Пак имаш, Матей! Витко, тръгвай! Дай, гони си го до край, без фал! Така! Ей, Матей, средата! Ей, Матей, средата! Ето, Матей! Играй, Фел! Стига! Топката! Не, ти чисто са. Бойно, Вики! Давай, залагай там, залагай, играй! Лей зад гърба, Гриша! Матей! Ади! Е, тук Дани да мина със себе, прекредай го! Дани, гледай седни, Дани! Стигай! Браво, Ади! Браво! Ай, като ги сложиш и тия, Близко до хората, Ники! болни. Всеки човек! Викай, Димо! На първа града! Браво, Ники! Дай, Гриша! Дай, сам!
сам, смело! Смело се надиграй до край! Дайте го добре! Играй! Играй! Добре, Гришка, браво! Браво! Дани, гледай. Дани, ела срещаш, ади насам! Виж, айде! Стани на място на Теди. Докато се прибере. Така. Не бързай, Викторе. Още я върти. Без фаул! Браво! На човек! Гриша, искай! Мишо, искай! Миша, айде! Дани, искай! Още, Мишо! Абе, гледай паса на Мишо, Величи! Диме, гледай лево! Вите, малко се бери. Мишо да излезе! Силия Костов, това нещо. Не бързай, Гриша, не бързай да палкате! Браво, Петричен Бригор. Дай ляво, Димо! Ани, отварена тъча! Гледай към мене, Дани, към мене! Дани, искай, браво! Дай още на Гришата, бързо! Браво! Дай, гони са, Мишо, трябваше с Гришата с едно! Идва! Айде, Мишо, давай, нищо не става, играй! Захождай, Теди, захождай, Теди! Айде, срещай! Дани, стига! Браво, Димо! Браво! Ай, сега се върни и се вземеш! Гриша, искай я! Марти, отваря! Теди, имаш от другата страна! Той се беше отворил. Съдей ли издаваш центърата от празното? Той е много хубаво момче, ама нивото му е ниско. Много ниско на ниво. Други Айде, не говориш, айде! Димо, върни се, искай бързо, Димо! Играй центъра бързо! замахване, прибиране, футболист, това е дърбоден. Това е Нюрбюрген. Вижте, долу им я дай на крак! Нищо. Ние на един футболист, това гол нахуй, безпоко колко е сами. Ние го правим 5 минути. Димо, търси я пак! Единственият футболист, който можеше да направи работа, Кирилов. Той не го пуска. Защото трябва да Кирилов футболист. Ляво! Браво! До край! Ще ти спре толкова, ще ти казва. Дани, не бързай! Марин, много игра фрески, Събирай към средата! По-бързо! По-широко! Дай, Фил! Стъпи! Много добре беше, да. Аз съм бил Сам си, спокойно! Ама дай стряло, дай стряло! С пак, разучва. Превърти! Назад, да, бързо. Браво, Боби! Дай, може! Другото нещо, което Браво, другото се, това те говорят. Другото се вика. Дай, браво, браво!
Антон Недялков. Браво, Али! Антон Недялков в ляво преносил. И в дясно, който и да сложи в дясно. Връждане ти го. Браво, Фил, напред, Али, така, горе на тебе, браво, Мина! Дай! Наказан. Убива някакъв в Германия в втора полуска игра. Душев го убил, като чупил, който го пребил и германците не ги толерират тия неща. Пет мача наказание. А отделно мача стана Добре да ти стига, добре, браво! ще е играл от 3 месеца. Тия подвъжка ще подляга. Не мога да намерим 2 десни бека, 2 леви бека в България. 2 десни и 2 леви бека. Али, искай да плачеш, Павел! Така, браво! Имаш полиция. Али, Димо! Дай до край, Мишо! До край! Браво! Браво, Мише! Браво, Миша, браво, Мишо! Как така пръстете на това човека? Айде, после браво, браво! Илюка, там назад не, махни те на страни. Вижда, добре, че кава, че е гол. 33-та. Така ли, колега? Алекс. Давай да вървиш топката. Дали бута навътре към център. Илия Груев. Едно време Златко Янков и Илия Груев. Направиш 60 мача на своя игра. Сигурен топката на тичане 90. Един пас стара шашка. Далечко. Влезе в историята. Давай, Дани, без фал! Най-конструктивният пас в кариерата. Ама... Няма днешка. Браво! Димо, обърни се, Димо! Забери центъра! Няма сравнение. Че е мектичка. Естествено, че е мектичка. Пак иска! И Миш иска! Също не играл много време. Пази се. Личи си, че се пази. Димо! Сада! Сара е това. Диме, гледай за садата, Диме! На линията гледай! Царството на слепите и едноокиепеца. И за нас едно е наш клад. Така е за Раховица. Популярно в Полувърхянко. Добре ще Гриша! Без фал, браво! Браво, Гриша! Всека седмица по 2 мача. Да, дърводелци. Дърводелци. Дали човека, гледай си човека, така! Гриша, лата, Гриша! Те ни излагаха без учени. Престай, Дани, без фал, браво! Играй, да изненава! По-добре да не повежда. Дани, обърни се с лице! Абсолютно. Ще ги кара всички, които са там.